Здравейте, аз съм Цвети от Цвети Wonderland и сега ще си засадя тук малко есенни луковички, за да ме радват на пролет. Мислех тази саксия да я използвам на пролет, но реших, че няма да го направя и затова се здобих с малко есенни луковици. Имам 3 вида зюмбюли. Тези са светло-сини, микс нарциси и 2 вида лалета. И сега не съм успяла да отгледам лалета и много се вълнувам. Така, ще започна като си сложа едно такова парче. То е не такан текстил, не знам как се води, на дъното, за да покрие дупчета, да не излиза при поливане почва. След това слагам керамзит за дренаж. Няма да слагам много. Около един ред е просто и малко повече. 2 да речем. Няма 2 пръста. Пръст и половина. Сега тук имам малко останала почва и ще я използвам. Луковичките по принцип, сигурно знаете, се съдят на 2 пъти до 2 пъти и половина височината на луковичката. Тоест, сега този зюмбюл, като ми е толкова голяма луковичката, трябва да го сложа поне на такава дълбочина. Тук няма да ми се получи, защото ми е много плитка саксията, но при такива експериментални терасни изпълнения всичко е позволено. Да не обърквам сега кой цвят кой е. Те лалети са уникални. Всъщност и другите са уникални. Тях съм се пробвала веднъж да ги заваря, само че ги засадих пролетта и нищо не стана, разбира се. По средата ще сложа лаленца, защото са по-високи. Сега ще видим дали ще ги сложа всичките. Че май няма да мога да се събера луковиците, които искам. Те не са много по... Леле, тези са 15 броя, това не го бях видяла, другите са 6. Няма да са всичките тук със сигурност. След това слагам нарцисите, защото са средни по височина. Ще допълня после с нарцисите, след като намеря място за зюмбюлите. От сега вече не знам къде ще ги сложа тези зюмбюли, честно да ви кажа. Или ще трябва да ги разделя, или да ги сложа на друго място. Не си иска да са тук. Ще бъде сложно, както обикновено. И таки как изглеждат. Ще пробвам да ги разделя. Всички положения ще се увредят малко коренищата, но ще имат време до напролет да се оправят. Те са форсирани в момента, за да цъфтят зимата, което не е много готино според мен. Но това е положението. Добре, ще станат нещата.
да видим за какво друго имаме място. Така, това е положението. Вижте каква красота стана. Слагам почва отгоре. Чакайте, че сега се усещам, че не съм объркала реда. Защото тук имам оранжев и бял жембил. Тук също между тези два талиланте. А тук имам само нарциси. Леле. Грешката е поправена. Полея почвата, малко ще слегне. Ако почвата беше влажна, можеше изобщо да не я поливам. Но тя не е, тъй като, както казах, е втора употреба. Ако смятате, че е късно за есенни луковици, аз следя една американка градинарка, която имам доверие. И тя каза, докато не е замръзнала земята, не е късно. Само се надявам нищо да не им стане, като са толкова на плитко моите луковици. Но ще разберем на пролет. Не знам дали не се прецаках с тази суха почва. Защото много трудно поема водата. Или може би ще обичам зрола в пръста и е трябвало така да стане. Малко терапия с пръст. И дано до пролета се намокри. Какво да направя? Готова съм с моята пролетна градинка. Стискайте ми палци да покажа преливаща от цвят на пролет. Чао!